Здравейте, приятели, а, как да кажа, а, провокиран от а, комичните неща, които се приемат а, в Народно събрание и изваредното заседание и те наречения термин на интимна връзка, който депутатите се опитват да прокарат в а, а, закона, като още една опция, за да може да действа тъй наречения закон за домашно насилие, ме провокираха нали, да, да седнем и да си говорим с вас за това какво се случва и какви главанаци всъщност се опитват да пишат закони или да направят нова конституция. Той ще се опитат да направят нова конституция или промени в тази. Та за интимната връзка и как се доказва тя, разбрахме от депутатите, че интимната връзка се доказвала с снимки. Ми, например, аз имам снимки с кучето, котката имам снимки с а, кумшийката, имам снимки с приятели, т.е. ние с всички тия хора в интимна връзка ли сме. Или в а, случая, а, не знам как да го кажа нали, по-културно, обаче ако а, кажеш на някой ебал съм го, ебал съм я или ебал съм ги и те а, потвърдят, а, не дай Боже, реално вие вече сте в а, интимна връзка и ако тези хора се оплачат, а, че по някакъв начин сте им направили нещо, вие отивате по а, закона за домашно насилие и ще ви съдят на, на, общо, на общо основание. В случая обаче на закона му нямаше нищо, а тези се опитват а, да прокарат, а, както казах още веднъж, Истанбулската конвенция и лошия сценарий, който бяха измислили, вече прозира от всякъде. Първо, като погледнете самия случай, да седнем и да си поговорим къде е проблема. Проблема е в това, че полицията си е затворила очите, прокуратурата си е затворила очите, затворили си очите от съдебна медицина и лекарите, които са издали експертизата. Тоест, тук е прогнила системата и са прогнили участниците в нея, а не самия закон. Защо участниците в системата обаче са си затваряли очите всички поверигата от различни институции? Това е един интересен въпрос, на който, примерно, аз държа от Мевере от прокуратурата да отговорят. Тоест, трябва да има разследване, защо прокурора, по каква причина дали от некадърност, дали е бил стимулиран да повдигне такова обвинение към насилника от Стара Загора, защо полицията? Е мълчала и тя толкова време и защо и по какъв начин а, доктора издал или докторите от съдебна медицина са издали такава експертиза, т.е. вещите лица стимулирани ли са били или са просто некадърни. От друга страна, ако седнете и разгледате хубаво целият случай, ще видите доста несъответствия в това, което се хвърля в пространството, както и в самото разследване. От една страна. От друга страна, докато се занимаваме с случая в Стара Загора, лекинко пропускаме случая в Цалапица. Лекинко пропускаме едни а, стари случаи, в които а, един мъж беше наврял една жена в а, багажника на автомобил и го беше напълнил с а, пяна. Тоест, това са а, неща, които се случват в държавата, и да не казвам голяма дума, ма народа е изтрещял. Още повече днешната новина за двете деца от столичния квартал Люлин, които са самобили като са скочили от а, а, 8 етаж на един блок, също показва едно неуравновесено общество. Но да се върнем на темата за закона и за интимната връзка. Интимна връзка ли е, когато, примерно, имаме видео, как а, един а, бивш премиер хваща за задника негова съпартийка и годеница на негов приятел. Тоест, при положение, че снимковия материал е доказателство, значи а, интимната връзка на Киро Тъпото и Лена вече е законна. Според тези, които внасят тези промени в закона, един от носителите е самия Кирил Петков. Тоест, ние спадаме в едни парадокси, и комични ситуации, в които явно някой иска да си узакони по някакъв начин връзката и тя да стане законна, за да не се дъвче по медиите, че е аморална. В смисъл, аз даже в момента се чудя дали да не намеря контакт на Линда Маккензи да я питам дали вече е по-спокойно от това, че връзката на мъжа и с Лена Борислава ще бъде законна и то по негово така, предложение е внесено в Народното събрание. Тоест абсурдите, които се случват и парафетно десейската коалиция, както и тъпотиите, които Лена Борислава сутринта е изръсила в една от тъй наречените официални национални медии, явно под въздействие на някакви психотропни вещества. Тя видяла, че модела Гербо ням герб се е засилил е станал по-лош, защото в момента моделът е парапет ДС плюс герб и ДУПС, което е страшно и това, което народните избранници правят в момента, т.е. този фарс, този цирк, който разиграха и ползването на един случай, за да могат да прокарат а, а, въпросната Истанбулска конвенция, за която са взели а, ангажимент да го направят, а, по този начин няма как да стане, тъй като Конституционният съд в България се е произнесъл. И то категорично, че тя е противоконституционна. Ясно е защо иска да се пипа Конституцията, ясно е защо иска да се махат национални празници, ясно е, че въпросните конституционалисти, Боко Мутрата, Шиши Киро Тъпото и всичките им подопечни клоуни в тези парламентарни групи са тотално некадърни, изпразени в смисъл с хора, които няма как да измислят Нещо. Пак а, ще се повторя, както казах и в по-равното видео днес. А, важно е да има превенция. Превенция в българските закони няма никъде. Там те даже в едно от изкъните са написали а, генерална претенция. Тоест, и са, разбирате за какво става. Просто това са хора, които на, а, както каза Северо-Запада, навързано куче леп не могат да дадат, а, тръгнали да правят конституции и закони. На две магарите сламата не могат да разделят, тръгнали да правят закони. А, Призовавам наистина обществото и хората, събудете се, защото в момента се извършва покушение върху държавата, държавността и нашите животи, животите на нашите деца. Значи домашно насилие, окей, okay. ама каква е разликата между домашно насилие и насилие? Ние имаме насилие, насилието е на улицата, насилието е по пътищата, насилието е в магазините, в театъра, по футболните стадиони, Ам, насилието е навсякъде. И това е въпрос на менталитет и с такива глупави изменения като интимна връзка няма как а, да, да, това нещо да се промени. Всъщност, като се замисли, споменах стадион, ами ето до вечера ще ходим на матч по една или друга причина, там като сме близо един до друг и се прегръщаме и пееме, ние вече в в интимна връзка ли сме? Искам да питам, защото сме 23-4 хиляди души. Ако някой се оплаче от нещо, ще ни съдят ли по закона за домашното насилие всички и как точно ще се случат нещата? Тези в парламента са страшни идиоти, и не мога да разбера защо ние като хора ги избираме и позволяваме да, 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 правят това нещо, което правят в момента. Наистина в момента афектиран съм и говоря нещата едно към едно, така както ги чувствам, с думи, които искам всеки един от вас да разбере, да не го говориме високопарно ли, и както се казва юридически, но това, което в момента се прави, това е а, писано на коленце, като Конституцията на Барни Ръбела 20-та година, с която Борисов искаше да ни замаже очите. Явно на този човек а, а, желанието и марака наистина му е да се запише като конституционалист някъде в а, аналите на историята, защото той тогава преместваше парламенти, правеше зали и така нататък и искаше да остане като голям строител, по-голям дори от Живков. Сега иска да остане явно като конституционалист. А, бъд, с него примерно със са заедно и приятеля му Делян Шишипевски и за целта си е напазарувал Киро тъпото Асени Ристио реформата, за да могат да го направят това нещо и да се впишат. Но единственото, което правят е се вписват в историята като най-тъпите копелете управлявали държавата някога с глупостите, които творят ежедневно. Прощавайте, ама аз не мога да се съгласа в моята конституция да я пише Шишипевски, Бойко Борисов, Киро Тъпото и Данчо Ментата. Нали? Смисъл, само като им видите прякорите, тия са или Деси Маслинката, или Деси Дуловска, както е известна, Лъчо Мозъка и разни такива други хорица, които в момента по една щастлива случайност и игри на съдбата са попаднали в парламент и да вкарват интимна връзка, искам да питам парапетна връзка ще има ли? В смисъл да знаем, защото по парапетите, ако се случват нехти неща, да знаем е то интимно ли е или не интимно. Примерно, връзката между спец и ококорен човек интимна ли е или не интимна, т.е. тя ще попада ли в ударите на закона и ако, примерно, да кажем, един напомпан батка, който е шеф на НАП, хвани и набие един ококорен финансист или, примерно, му посегне и правят груп секс без изричното съгласие на, т.е. ококорените очи, това в смисъл ще попадали под ударите на закона? Как ще доказваме ние, примерно, че когато сме правили секс с някой, той не е на сила. Т.е. трябва ли преди всеки един такъв контакт да има изрично писмено съгласие от други? Или, примерно, като тръгнем да се целуваме, ще трябва ли да се разписваме някъде, че сме съгласни другия да ни целуне и да обмениме слюнка, защото това са интимни актове. Когато отиваме на гости, когато ги се ръкуваме с наши uh, приятели, а, ще трябва ли пак писмени съгласи, защото някой ще каже, че е посегателство, понеже имаме интимен контакт. Тоест, тези неща, ръкостискания и така нататъка, примерно децата в детската градина, те се държат за ръчичка. Едното, ако удари другото, ще бъде ли съдено по закона за домашното насилие, защото са интимни пак по този начин. Това е интимен контакт, т.е. хващането за ръка. Искам тези всичките неща да. Да, да ми ги обясни някой от великите конституционалисти и а, въпросните лица Киро Тъпото, Бойко Сикаджията и Делян Шишипевски, които са внесли а, тези искания за промени и ги прокарват в момента в а, пленарна зала и са се подписали под този лист. Там стоят техните подписи да го обяснят. В крайна сметка пък тук идва и един друг казус. Снимки, снимки, хубаво. Ама. Трябва ли всяка спалня да бъде оборудвана като VR на футболен матч или орлово око на, на тенис матч, за да може да докажем, при възникнал казус, че да кажем отношенията, интимните между нас и партньора ни са били регулярни и нали, няма насилие при едно оплакване. В смисъл, това са безумни работи, които в момента се внасят поради несъстоятелността и некадърността на тези, които управляват министра на вътрешните работи не може да се справи с а, масово насилничество, с масови убийства, стигна до там да назначава Антон Златанов за шеф на гранична полиция. Вие видяхте какво случи. Хеликоптер с марихуана, минава, бежанците вървят по същия начин. В смисъл това на този министр на вътрешните работи също не му е Приморско, където е едно време се е занимавал с а, укриване на трафик на бежанци. В смисъл, ако иска да се занимава с такива неща, нали, така нататък, да си го взима тонката Златанов и да си заминават там. Тие хора са некадърни. Те и за там не са, защото от такива хора държавата стигна до тук. В крайна сметка, наистина, призовавам всички, събудете се и вижте какво случва, защото това е цирк. А за този цирк сме виновни ние, защото го позволяваме да се разиграва пред очите ни и такива хора като Бойко Методиев Борисов, Делян Славчев Пеевски, Кирил Петков, Асен Василев и Христо Иванов, който е без грам трудов стаж. Те от това, от тая материя не разбират това, че има дипломи за юристи, не ги прави юристи. Нали? То е различно. Юрист от юрист е различно. Дипломата на Певски е същото. Още повече той е съученик на един Хаджим Равин, дето щеше да чегърта главния прокурор и после ушите му горяха, когато Гешев беше отишъл в парламента а Христо Иванов избяга от тази среща на комисия тогава. Какво да ви обяснявам повече? Тия хора в момента куват закони. Толкова. А иначе, внимавайте с интимностите, защото а, Шишите и Киро Тъповци и разни умно-красливи Кръваритети дебнат от всякъде и при всяка една целувка могат да ви дърпат или хващане за ръка и да ви съдят по закона за домашното насилие, защото сте интимни. Кучета и котки също не дейте да гушкате и разни такива домашни любимци, които квото има, защото резко ставате интимни и зоофили по техните закони поправки. Съжалявам за което и че България е докарана до тая трагикомична ситуация в момента и 240 главанака се подиграват с над 6 милиона българи, които са останали в страната и още може би 4 милиона, които са в чужбини и не искат да се върнат точно заради тия главанаци, същите, които коват тези закони. Проблема е създаден от Бойко Методиев Борисов и коването на закони от негова страна. Откакто той е премьер, продължено е през четворната коалиция Киро, Тъпото и Кокорчо и е стигнало до моментната четворна коалиция Парапет, ДС, Герпи и ДуПС, които продължават да засипват му вече брутално и да се гавдят с нас хората. И внимайте с интимностите още веднъж. Хубав след това е пожелавам, а тези, които ще ходят на матч, приятни моменти и, и... да си подкрепят отборите, защото ще имат нужда и трите български отбора да продължат напред. Пожелавам успех до вечера на всички. Поне малко да разтовариме с хубави моменти от напрежението, което ни създава гюбрето, което заседава в момента в парламента. Така че нищо друго. Надявам се поне това да е една весела и светла част от нашия ден днес. Толкова от мен. Хубав световат на всички.